Уважаеми дами и господа, за другата ми разпечатка, то пак същото за сим-карта, отговор за моите агенти, а за другата разпечатка, там няма сим-карта, само е смарт устройство и сигнал. За технологията, що са конкурентна е декато, има четвърти стъп, много се извинявам, има и бразилски съюз по принцип, ама защото пък в космоса знаете как е за другото устройство, има Нью Йорк там. Там, къде е тук, София, много бързо, но тъй като мога да се обяснявам в кместото за проектантската ми идеология, голима капачката, ще коментирам още едно нещо и ще си призная. Трябваше да ходя на друго място и обърках път. Какво да ви кажа? То е съвсем нормално, сега трябва да мина целият път на обратно, на друга посока. Защо ли? Еми, кой къде е сикнал по принцип или кой по принцип се обърка? Това бях аз по принцип, защото се обърках. И не трябваше да се качвам, а трябва да се сяда долу. По принцип да изчакам обратния влак. Но... Я чакам. То не е лесно да си толкова разсеян, да се объркаш на края по принцип. Преди края на летище София с метростанцията. Но какво исках да кажа за проекта на Марсулея ли? Сетих се за едно нещо горе. За знамената на НДК, там е най-безопасният начин. Защо е икономично, политически. И чакам, защото е политика и е бюджет. Чакам да се построи това, което е изчезнало последните години, 34 години. Да се инвестира по правен начин, защото е политика. Това, което мога да кажа. Но дали има бюджет по принцип да се направи това нещо и чака подрастващото поколение да го направи това нещо. Моите набори, 10-ти набори, 7-ти години по принцип, то е съвсем нормално. И аз чакам колегите, не колегите, никакви души, видали ще го направят в принцип и са три примера. Еми, изчислявал съм някакъв начин, останаха 8. Защо? При всеки е различен, но са 9. В принцип аз до 9 не си. И до 10. В политически среди аз стигнах до 8. Така че за 9 и 10 аз сам съм сигнален. По принцип, но за разликата все още съм претендент за и е вярно 50% от двата пръста. Наречено малкото котре и този пръст по принцип. Ръката, логиката на някаква логика, никой нищо не е направил, просто то е политическа психология на изказване спрямо сериозно, че имам 50% и от двата пръста. А че ще го направя, станаха 10 пръста или 10-та точкова система на трилиона. Или тук още улих парите, обаче пари няма, пък то не са 12 години за 100 години живот и здраве, за 100 милиарда мисля, че е добре. Какво казах ли? Говоря си аз някакъв език, всичко добре.